Ще се опитам да ви зумна на Ерик. Кажи здравей, Ерик. Ще кажеш ли здравей на хората? Ерикчо! Виж колко си хубав. Защо бягаш нагоре? Бегай. Бегай, бегай. Последните секунди, как? Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална криеница с моят нов приятел Ерик. Както виждате, всеки момент може би ще литне, понеже се качва нагоре. Та за хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5 и един път ние сме предмети, един път ние сме човек, който търсим хора. И аз ще се опитам да ви зумна на Ерик. Кажи здравей, Ерик. Ще кажеш ли здравей на хората? Ерикчо! Виж колко си хубав. Защо бягаш нагоре сега? Добре, сега да видим дали ще може да се скрием. Тези са доста подходящи за криене, тъй като има доста от тях на едно място. Само че не знам дали ще ми стигне времето да стигна до там. Я да видим. Тук всъщност не беше лоша идея да застана. Така, един клонинг тук, един клонинг тук. И ние ще застанем ето тук. Мисля, че е доста добре, само че дето става малко по-височко. Имаме право на още две смени, което е хубаво. Този мап е уникален, картела. Я вижте за какво стана въпрос. Просто уникално. Гледайте. Колко е реалистично. Вижте само. Слънце, небе. 10 секунди до първо посиране. В аржентинския картел сме. Добре, за сега сме живи, което е хубаво. Ето един вече наближава, имаме една зашеметяща граната. 25 секунди до следващото посиране. Много е гаден този мап, тъй като той е удобен за когато сме предмет, защото му... Защото може да се скрием почти къде ти искам. Обаче тия храсти, когато търсим ние предмети, са доста предмети се крият там. Добре, за сега сме много добре. Я смяна. Добре, станахме ето този чувал. Ето виждате как може да се крием в храстите. Ето така. 10 секунди до следващото посиране. Ето тук колегата е пред нас също. Може да го видите в храстите. Граната. Не могат да ни намерят. Добре, аз ще се раздвижа малко. Дойм насам. Ей, тука. Ей, тука ще застана. Да видим дали някой ще забележи, че съм тук въобще. 10 секунди до следващото посиране. Я последна смяна. Ооо, не, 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 не. Не, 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 не. Купа се едно. Добре, ей, тука ще застана. Ето така. Да видим дали някой ще ни забележи. Добре, че то... Бегай! Бегай! Ето къде застана. Как не ме видяха тя? Не знам, човек. Не знам как не ме видяха. Ева не само там да не ме види. О, не.
тебе. Последните секунди, как? Той му уби на късмет тоя. Добре, скъпи приятели, пренасяме се на един друг мап, който до сега не сме играли, а именно в картела. Тук почти всеки път печелят предметите, тъй като този мап е доста голям и както виждате има доста такива хращчета за криене. Та ние ще направим така един клонинг тук. Един клонинг тук, един клонинг тук, смяна. Станахме варел. Един клонинг тук, един тук, смяна. Добре, газова бутилка. Мисля, че е такова, газова бутилка, нали да? Я да дойдем и тук, ей така да застанем. Или... Тук е доста очевидно. Айде да застане и тук въгъла. И ще се надяваме никой да ни намери. Две секунди до първото посвирване. Ето го посвирването. Добре, някой идва, убиха нашите клонинзи. Добре, все още сме живи. Я да се... Оп! Добре, тук има някой. Добре, видяха ни. Видяха ни. Как се отървах, не знам. Не, тук няма да стане. Ето сега моите клонинги, собствените ми клонинги, дето оставих там ми причат. О, фак. Аре бе, брат! Баси, как оцелях толкова с време, бе? 17 секунди до следващото посвирване. Майка му! Как не видя другия, бе? Добре, скъпи приятели, надявам се днешното клипче да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми, за да не изпускате всяко едно следващо мое видео. И не забравяйте да проверите плейлиста ми, който е с специално подреден за вас само с тази игра, а именно виртуална криеница. Нека да направим едно голямо българско общество и да покажем на американците, че и ние можем да играем тази игра. Бъдете живи и здрави, приятели. Чао, чао!